Така, при мен са моите колеги Юрий Велев, който е заместник главен редактор на 24 часа. Здравейте, господин Велев, и Ружа Райчева, която пък е колега журналист от Офнюс. Здравейте. Как сте? Как посрещате такива намеци? Предколедни закачки, ако трябва да използвам определението на Надежда Йорданова, предколедни закачки или пък нещо съвсем, съвсем така реалистично за случване след ротацията март? Мисля, че на тях им се иска да са предколедни закачки. Не смятам, че Пеевски ще стане вице-премьер или премьер, но факта, че той посмя да каже ставам за премьерския пост преди две седмици, и факта, че Радомир Чолаков лансира тази теза и я направи дъвка за всички управляващи, да трябва Асен Василев да се оправдава, да я описва като антиутопия, е показателен. Според мен има, може би, такава заявка за след известно време, и това е подготвящ ход. Но само да обърна внимание на това, което Асен Василев каза. Важното е какво се случва. Ами това, което се случва, е, че Пеевски говори от името на правителството почти всеки ден, по всеки казус. Вчера се хвърли срещу Радев. Изобщо той е вид говорител на това правителство. Това се случва. Съгласен ли сте, господин Велев? Превръща ли се в своеобразен говорител наистина господин Пеевски на властта, от една страна? Виждаме го във всички кризисни моменти, дори преговори, които властта води с протестиращи. Аз няма да спра да припомням срещата с миньорите, което вече забравихме, но всъщност от дясната страна на Денков беше Делян Пеевски. Като чуем предколедни закачки, се сещаме, че по коледа стават чудеса. Механизма, по който действа тая некоалиция с Глобка и така нататък, е като на италианско семейство, което се кара, мърмори... Развежда през ден. Развежда през ден, обаче стои заедно заради децата. Това, което е разликата с италианско или каквото и да е скарано семейство, е, че тук партньорите се оглеждат за електората при евентуални избори. И затова винаги аз поне правя разграничение между това, което се говори, наративите, които ни представят, защото те се използват с цел договаряне на определени неща, с цел пускане в публичното пространство. Точно, тези, за да се пробват. Да, щях да попитам, дали пък не можем да открием една хипотеза, умишлено изпуснато нещо, което като сюжет може да се реализира, за да се види каква ще бъде реакцията на обществото и дали това нещо може да мине. Да, и ние стоим сега и го обсъждаме. Да, и така по този начин се тества. Да. Прозореца на Овертон, да, тази теория. Това е първо самия факт, че Делян Пеевски му се позволява да излиза и да говори за реформата, за съдебната реформа. Това е огромен обрат от преди 2-3 години, когато той и Борисов и Гешев бяха символа на това, което трябва да бъде изчегъртано и сменено. А сега изглежда, че те командват парада. И смятам, че специално Пеевски иска да изглежда така. И често се възползва от неориентираността на ППДБ, които докато се разберат какво трябва да кажат пред медиите, Пеевски вече излязъл и го е казал. Изглежда като негово решение. И не е дребно нещо това, че се завъртя сега в пространството. Просто да, може би е тест доколко хората ще понесат Пеевски в публичната власт. До каква степен това публично говорене и излизане напред като образ на Делян Пеевски ще рефлектира над имиджа на другите формации? Визирам Продължаваме промяната Демократична България на едни следващи избори. Ние имахме, мисля, скоро едно проучване на Alpha Research, ако не се лъжа, което показва, че горе-долу съотношенията са същите, като на изборите през април. Тоест, нещата няма голяма промяна в политическата ситуация. Това, което ми се струва важно, е, че ние в момента така или иначе имаме нещо като един в парламента, един съвет на хората, които вземат решенията. Борисов каза миналата седмица нещо много интересно, че всяка сутрин се събират при него Кирил Петков, Делян Пеевски, Атанасов, Христо Иванов и си говорят, вземат решения. Така че тези хора, това са хората, които вземат решения, така или иначе. Аз не знам дали биха имали интерес да влизат там, където е непосредствената отговорност за вземане на решения по-ясно в конкретни случаи. По-ясно да попитам. Разиграва ли се в момента една стратегия за вкарването в капан на Продължаваме промяната Демократична България? Да не кажа дали вече не са в този капан,
който се дирижира от ГЕРБ и ДПС. Виждаме на няколко пъти, те абсолютно директно казват, показват, вие без нас не можете. Дори и с невлизането в пленарната зала с тези всички скандали. Абсолютно има такъв капан и даже за мен по-интересното, че от залагащите този капан е и Христо Иванов и Демократична България. Трябва да забележим, че Борисов, когато атакува коалиционните си партньори, никога не атакува ДБ, атакува ПП. Посоката винаги е към Петков и Василев. Да. Винаги. Даже не към Василев. Забележете, с тези Василев се разбират. На два пъти излизат и ни обявяват, че са се разбрали в момент, в който изглеждаше, че нещо се размърдва. Тоест, Петков, доколкото разбираме, е недолюбван от Борисов и Борисов го унижава чрез неканене на такива подобни срещи. Но ако мога да върна към проучването на Alpha Research, това, което мен ми направи впечатление от там, е, че за първи път рейтингът на Борисов е по-нисък, отколкото рейтингът на партията му. Това е адски голямо нещо, което се случва. Тоест, ГЕРБ... Какъв е извода тук, да? ГЕРБ може би могат без Борисов и за първи път виждаме този евентуален развой на тази партия, която е партията на Борисов. Той е вождат. Обаче може на и това да се промени. На няколко пъти през последните месеци други политически изследователи са споделяли хипотезата, че наближава онзи момент вътре в ГЕРБ за преврат. Тоест Борисов да бъде свален и друг лидер да излезе на хоризонта. Далеч ли сме все още от една такава от един такъв сценарий. Разбира се, говорим в сферата на абсолютната хипотеза, защото аз лично, примерно, знам, че има различни така звена в партията, които си противодействат, но нямам яснота за това дали наистина си недолюбват лидера. Чак до там, че да го свалят. Откакто си спомням в моята ежедневна дейност като журналист, постоянно заговори за нещо подобно и то постоянно не става. Така че съм леко скептичен. Сега последното, което видях, е, че Борисов поема нещата на ръчно управление в Софийската организация на ГЕРБ. Това просто го мернах на нашия сайт. Не съм вникнал още в подробностите. Но да се върна малко към капана. Значи капан залагаш, когато знаеш кога ще дойде мечката. Въпросът е кога ще дойде мечката. Дали когато предстои ротацията през февруари, или дали за европейските избори, които са през май. Мен ми се струва, че хоризонта по-скоро за залагане на капани е малко преди европейските избори, защото те ще покажат каквото ще покажат и евентуално след тях ще има някакви промени. Промени в смисъл предсрочни избори парламентарни или промени в друг аспект? Ами във всяко и в двете посоки може да са. Всичко зависи как ще се развият ситуацията и доколко ще проработят всякакви видове капани. Аз пък се чуя, тази мечка не се ли усеща, че върви към капан? Тази мечка всеки ден влиза в капана и после пак излиза и ни казват как много добре се разбират. Но наистина, аз мисля, че по-скоро европейските избори ще бъдат доста решаващи. Там има и друго нещо, че Продължаваме промяната, Демократична България най-вероятно ще се разделят в две семейства. ПП към либералите, ДБ... Все така, където са си. Тоест няма да има формация ППДБ. Ще са отделни. Да, и това ще бъде интересно. Все пак и на последния си там съвет, да, България обявиха курс към дясно, автентично дясно. Ма да не ги видим пък към ГЕРБ в един момент. Това е целта на Бойко Борисов. Това е именно мечтата на Бойко Борисов, смятам аз, да се обединят с Христо Иванов. Това ще бъде окончателното му измиване от срама от протестите и така нататък. Надявам се това не се случи, но има индикации за това. Има индикации. И факта, че Борисов се обади на живо там на едно интервю миналата седмица на Христо Иванов. Там Кризова, да, побити ви, аз няколко пъти го цитирах заради други анализи, които правихме тук. Да, и там всъщност излезе изречението на значение. Минали през нас тримата, визирайки Василев и Иванов, сме се разбрали да не взимаме такива решения за назначения. И да, всъщност целта му беше не да разкритикува Христо Иванов, а по-скоро потвърди господин Иванов колко много се разбира. Да се пакетират заедно, да приемат хората, че работят заедно. Има ли хляб в тази също хипотеза, защото не сме го видели още на... Абсолютно съм съгласен. Той Борисов звучи логично, отправя между такива послания от доста време, може би от 2-3 месеца. Въпросът е как ще реагират хората, избирателите на Демократична България. Това няма ли да е съобразно харакири за Демократична България, ако го направят? Или напротив? Ами Демократична България е малко... Или е обяснимо достатъчно добре? Нали, на всички не прави впечатление, че Демократична България е доста мълчалива от началото на това управление.
Т.е. те са някакси между чука и наковалнята, така че имат да се съобразяват наистина с електорат, който трудно ще приеме нещо подобно. Той го е приел само сякаш заради Продължаваме промяната. В момента всичките тези грешки на управлението се извиняват през Продължаваме промяната и тяхната некомпетентност, всичките грешки, които станаха с Пирогов, това посещение на съветника на Тагарев, това с машините, Йоловски и така нататък. И така някакси ние не забелязваме този огромен процес, който се случва, и то е събиране на дясното заедно. И ДБ са десни, и ГЕРБ са десни. ПП бих казала, че са по средата. Това кога прогнозирате, че е възможно да се случи? Абсолютно в сферата на хипотезите. След европейските избори, евентуално. Аз лично виждам го много по-напред във времето. Много по-напред, защото има много неща да се случат и разочарования още да се преживеят. Но фактът, че избирателите на ППДБ понесоха тази не коалиция, тази сглобка, значи, че и другото е възможно. Вижте, ротацията си е някакъв вид изпитание, защото тогава какво трябва да се случи? Трябва сегашното правителство да подаде оставка, а президента да връчи мандат на ГЕРБ да състави правителство и то да бъде гласувано. Тоест, тук има пространство за доста сътресения. Тогава можем да очакваме, предполагам, и смяната на заявката за Мария Габриел, да не бъде тя, да бъде Бойко Борисов. В сферата на хипотезите всичко е възможно. Да. Ще имат ли такива амбиции от ГЕРБ? Ще има ли такива амбиции Бойко Борисов да вземе премиерския пост? За министерските рокади е ясно, че те ще се случват, тъй като те си наричат някои министри в момента и анонимници директно. Заявките са, че ще направят рокади на министри, но... Мисля, че за Борисов е изгодно да не взима властта. Изгодно е да бъде в тази позиция, в която е сега. Певски да громи враговете му, ПП да правят грешки, ДБ да ги тебнат. И той през това време се сдушава с тези, които иска, и излепоставя тези, които иска да изкара извън политиката. Тези, които го арестуваха. Да, Борисов за всичките години, които е бил в политиката, е показал, че е човек, който реагира много бързо на тактически ситуации. Така че не бива да бъде подценяван изобщо. Този катарзис, който наблюдаваме в изявите и публичната фигура на Делян Пеевски, до каква степен показва, че ДПС са изключително ключов елемент от некоалицията, от мнозинството. Но не само по конституционните промени, защото това винаги е аргумента. Ние трябва да направим правосъдната реформа, затова ни трябва ДПС. И регулаторите. Защото се случват тези промени в конституцията с особено мнозинство, не обикновено. Тоест трябват ни тези гласове. Обаче го виждаме и него, и ДПС като цяло в други теми. Мисля, че те участват по всички теми. Това не ни се казва. Тези въпросните срещи, за които е казал Борисов, че се случват сутрин при него. Аз също съм чувала доста отдавна за тях и доколкото знам, основните въпроси се решават в кабинет на Борисов, на Пеевски, а следове, след като Борисов се отегли, Пеевски отива в кабинета на Борисов и там се разполага. Тоест, те са ГЕРБ ДПС. Вчера Николай Денков го каза в едно интервю, че ги нарича ГЕРБ ДПС. И наистина те са заедно, действат заедно, когато има удобно, когато не е удобно и се правят, че не са. Но всъщност те са си коалиция от доста време насам. Те са тайната подкрепа на ГЕРБ. Винаги били. Да, аргументът конституционна реформа е доста силен, защото на нас така може да сме объркани малко от всичките идеи за конституционна реформа, които се предлагат. Обаче това е нещо важно, което се случва в България, което не се е случвало от 1990 година, когато беше приета новата конституция. Предстои така доста радикална промяна в правилата, по които ще живее държавата. Нали? Това е конституцията. А и в този смисъл ДПС им е важен. Има ДПС в коалицията, има конституционна реформа. Няма конституционна реформа. Друг е въпросът, че аз тук искам да кажа, тая конституционна реформа има нещо, което се нарича оценка на въздействие. Значи, като кажеш правя 1, 2, 3, трябва да кажеш какво следва от това. Ако кажеш как ще се промени начинът на действие на промеждутъка между различните правителства, трябва да кажеш до какво ще доведе това? В ситуация, в която президент не е, да речем, Румен Радев, ами който и да бил, и ще има ли примерно такава криза, каквато преживяхме
с избори след избори, служебни правителства след служебни правителства, как го предотвратяваш това? Това е въпрос на, как да кажа, функционална грамотност да го предвидиш. Каквато видяхме, че липсва на българските ученици в голяма степен. И това е, което предстои да видим. Ружа? Мен ме опасява, че конституционната реформа се превърна в някакво изтласкване на Радев, който е в момента опозицията на това управление, как да кажа. Освен тази, която е вътре в парламента и от време на време нещо мърда по вотове на недоверие. Изчезна думата корупция, изчезна думата мафия. Сякаш ние сме решили този въпрос. Извинявам се, не сме. В момента главен прокурор е човек, който беше заместник на човека, за който се казваше, че е най-мръсния в тази съдебна система. По какъв начин ще се случи тази съдебна реформа? Но никой не е обяснено точно. Бърза се, не мога да разбера защо преди Коледа. Защо така се бърза с толкова важни промени? И освен това, наистина президентът постави резонен въпрос. Парламент с 8% доверие провежда конституционна реформа. И на това аз вчера гледах как отговаря Асен Василев. Той беше изключително презрителен и го отхвърли като аргумент. Това е изключително важно. Това наистина е закона, по който живеем, най-основния. И той се променя по начин, по който смятам, че облагодетелства конкретни хора, а не всички. Не хората. Граждани. Тук припознавате ли се в това мнение? Конституционалисти казаха, че по-общо тази реформа пак върви в едната крайност. Свръх ограничаване правомощия. Ако се върнем... Визирам тези на главния прокурор, между другото. Масово експертите казват, че в момента се отива в обратната посока. Ами тук пак... И се стига до въпроса, що ни е главен прокурор. Значи, аз поне не съм видял оценка на въздействие. В смисъл, до какво ще доведе, коя от кризите, които преживяхме, ще бъде предотвратена и по какъв начин с тия промени, които правят в Конституцията, свързани с съдебната власт. Освен това, тая материя със съдебната власт, тя е много специализирана. Според мен в нея вникват напълно, може би 1000 души, може би не всички вникват напълно. Така че трябва да бъде обяснена малко някакси по-разбираемо за хората, иначе остава доста далеч от тях. По отношение на легитимността, аргумента на президента Радев и това, което сега коментира Ружа, за това, че един парламент с толкова ниско доверие, всъщност има ли работа с Конституцията? Има ли работа да пипа основния закон на държавата? Ами то всеки парламент, ако погледнем... През последните години няма особено доверие исторически, в българските... Да. Доверието няма да се качва, по-скоро ще пада още повече, ако гледаме тренда в доверието в парламентите. Така че, какъвто е парламент, такъв е, нали, той... Първо, малко изпадаме барон Мюнхаузен да се изтегли самичък. Парламентът трябва да има по-високо доверие, за да има по-високо доверие, трябва да направи нещо, за да получи това доверие, обаче... Така че, не може да се излезе от тая работа. Доверието е такова, каквото е и в този смисъл трябва да се прави реформа, няма как. Финални думи, Ружа, от теб и приключваме. Хрумна ми просто това, което казахте. Доверието би станало по-голямо, ако някой от управляващите искрено каже, ние седнахме с Пеевски на една маса и правим конституцията. Това не е редно. За мен това ще промени нещата. Благодаря ви много, колеги, за това, че бяхте тук при нас с своя анализ на актуалната политическа обстановка. Ще видим какво ще се случи с конституционните промени. Да, плана е до края на годината те да бъдат вече факт като гласуване. Аз самата също често се питам, защо пък чак толкова бързо, защо не го оставят малко по-дълго време, особено след критиките, които видяхме след няколкото заседания на Комисията по конституционни въпроси и критики не от кого да е, от конституционалисти. Темата ще продължим обаче, уважаеми зрители, и в следващите дни.